Понеделник вечерта всички в залата чака за лежанка. Ние на лостовете обаче не чакаме за нищо. Днес ще ви покажа моята бутаща тренировка за понеделник. Най-важното нещо при тренировка, както знаем, загрявката. Почвам от раменете и продължаваме до ръцете надолу до китките. Това упражнение много хубаво завърта раменете и горната част на тялото. Завърта на малко ръцете, напред и назад. Загряваме китките. Правим леки пулсове. Малко за лактите. И това нещо може да го повторим няколко пъти. Кофичката е края на горната част, затова ще направим 10 минути по 10 кофички всяка минута. Второто ни упражнение за тренировката са експлозивни лицеви опори. Те са много важни при вдигане на сила за кофички, за силове и така нататък. Изграждат експлозивност, така че е време да направим 5 серийки по 10 повторения. Ако не сме сигурни в себе си, в силите си, може да направим по-малко повторения. Ако ни е много лесно, може да направим с пляскане. Третото упражнение, не по важност разбира се, са диамантени лицеви опори. Те са много важни за трицепса и за самите гърди. Много напомпват, така че правим 5 серии по 10. Слагаме ръцете по този начин. Важното е указалците да се докосват. На другите части няма голямо значение, но ако направим диамантче, пак става. И правим бавно. Като отново, когато преценим, че не се чувстваме много здрави в даден ден, може да намалим повторенията, да дигнем сериите и да си играем с тези бройки. Четвъртото упражнение ще бъде основно фокусирано върху рамене и трапец. Казва се Pike Push-Ups и ни помага също така и за стойката на ръце и лицевите опори за стойка на ръце. Слагаме си ръцете пред нас и не е прекалено далече, а доста по-близко ръката. Трябва да бъдем една идея изнесени напред и не бутаме сам навътре, а бутаме напред и връщаме в начална позиция. Не правим това. Това нещо не го забравяме. Го правим, а правим напред, назад. Правим 5 серии по 8 до 10. Това е 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега ще ви покажа и вариация за по-напредналите от вас, които искат да си натиснат раменете още повече. Вариацията на Pike Push-Up-овете по принцип ни трябва малко по-стабилно място, но може малко по-разкрашени и така ще бъде малко по-лесно. Слагаме краката на по-висока повърхност. И пак пред нас.
Това упражнение ще ни помогне много повече за лицевите опори на стойка на ръце, но ако не го можем, ще подготви раменете, съответно да са по-издържливи, по-здрави, за да може да тренираме това упражнение. Преминаваме към края на тренировката, а това са 3 серии по максимум лицеви опори. Това ни е последната серийка, максимум лицеви опори. Може да сменяме хватовете по време на серията. Може широки, просто да доизмъчим съответно раменете и гърдите. Аз мога да правя за винаги, но идеята е вие да се научите в бъдеще да може да правите още повече от мен. Така че благодаря ви за гледането. Абонирайте се. Днес завършихме с последната тренировка за цяла седмица, т.е. 7 дни. От утре започваме втората седмица и видеото ще бъде гръб. Точно така, тренировка за гръб и ще увеличим доста разсежа на гърба и ще покажа някои интересни упражнения. Абонирайте се, ударете камбанката и ще се видим много скоро.